Един друг цвят обаче, Малинко, розов, придава на българската православна църква палавия монах Филарет. Както вече ви показахме, въпросният Божи служител с особена страст се отдал на плътските си желания, макар и да е дал обет за въздържание. Боби Ваклинов се срещна с Филарет, за да го попита как успява да съвмести духовното и греховното на неочаквано невероятна комбинация. Здравей, скъпи приятели, това съм аз, Боби Ваклинов. След кадрите, които взривиха обществеността, отидохме на визита в Лом, за да се срещнем очи в очи с монах Филарет. По един неприятен повод изплува името ви от троянската афера. Бяхте набеден, че сте един от четиримата гейове. Спореше сте дали сте активен или пасивен. Филарет, активен или пасивен? Най-пасивен. Тебе каква те интересува? Де си го турка? Фикрет Хатун? Имате ли нещо общо с тези неща, които се случили в Троянския манастир, които са се вихри? Тоест, това е клевета. Така излиза, така доказаха всички. Разследването какво установи срещу вас? Ами всичко беше написано, предадено в синода, че нищо няма такива неща. Няма ли? А, на нас сигурно ни се е сторило. Получихме сигнал за един чат с ваше участие и дойдохме да ви... Да проверим дали е истина. Владимир, 1984. Здрасти, търса си някого да изб**ам и да ме бодне. Това вие ли сте? Не. И цитирам дословно. Тук снимки нямам, поп съм и много повече държа на дискретност. А тук пък се говори, че сте поп, да не сте вие. Не, не, категорично, нали? Абсолютно. Добре, може ли да се закълнете? Разбира се. Закълнете се. Закледам се. Не сте вие този човек от така, този чат. Да. Сега ако взема да звънна на този телефон, да сте го дали там, дали няма да... Не знам. Я да звъннеме. Какво ще кажа? Да видим. Вие сте с телефон, аз даже го виждам тук в джоби. Я да видим дали ще звънне този телефон. Да, не го сложите на беззвук. Виждам, че май на беззвук. Извадете го. Да? А! Я да дигнеме. О, па още едно доказателство. Телефон никъде не съм давал. Ага. Ако искаш, дай телефон да се чуем. 0876. Някой е дал вашия телефон. Фейсбук, вивата. Това между другото е вашия фейсбук. Нямам снимки на дупето, тесничко имам терен, сега съм фри. На мен ми стане. Това става ли ви неудобно? Много ясно. Кът каза поп, помислих, че си стар и грозен. Симпатичен си, ако дух някой има щерен, може да се видим. Вярно ли е, че се подвизавате в различни сайтове за гей запознанство? Дори имате обява, която беше дух. Плаща. Не, изобщо нямам идея. Добре, с този чат категорично нямате нищо общо. Въобще с цялата тази история. Добре, ама защото знаете ли, имаме и едно видео. Освен този чат. Това вие май квартирата в София, нали? Това сте вие? Предполагам да. Е, май сте вие. Въвеждате някакъв скъп, мистериозен гост. Имало ли е така срещ? Не. Такъв момент не. Да не би да имало да сте забравил. След кратък размисъл, спомените изплуват. Имало, мисля, че имало, да. Имало е така срещ? Потвърждава. Да. Кой е този човек, който ви идва на гост? Нямате идея. Вероятно, тук ще си говорите за Божиите дела. Нищо наредно няма да се случи. Ето тук ви е стаята. Да. Сега следва задушевен разговор. Тук какво следва на тук нататък? Не знам. Все по-притеснен ми изглеждате, затова ви питам. Аз от не съм го гледал нататък и... Сигурен ли сте? Ми... Често казано съм го гледал и знаете ли какво става тук след малко? Идва кулминацията и телесните щения взимат върх на духовното. Вие след малко тук ще бъдете обладан. Вие сте зодия близнак, не? Да. Да. Ние близнаците сме хиперсексуални. Ние близнаците също сме хиперсексуални. Ама вие като монах не би ли трябвало да сте дали обет за целомъдрие? Монашеските обети включват целомъдрие, като въздържан от сладострастно за вдоволяване на плътските похоти. Вижте сега какво се случва. Заемате кучешка поза. Нали се заклехте, че нищо такова не се е случило? Аз до последно се надявах. Бива ли един монах да популяризира гей приложение? Кажете. Не. Не бива. Нямаш ли телефона ги виждаш на снимки, които са около телефона. Как ще коментирате това видео? Смисъл, аз съм възмутен, разбирате. Монах Филарет, ние нямаме против това, че вие сте хомосексуалист, ама имаме против, че сте хомосексуалист в расо. Махнете расото, напуснете църквата и ходете и се снушавайте наред. Защото заради хора като вас, заради хора като Яромонах Кирил... Да става работа.
има такова отрицателно отношение към църквата. Добре, защо не свалите расото? Напуснете църквата и наред ги давайте мъжете. Като толкова плътското ви привлича. Ако не бяхте монах, въобще нямаше да ви притесняваме за това, че сте хомосексуали и си правите тия неща. Но отдръпват се хората от църквата. Този чат е реален, това сте вие. Духа плаща, може ли такова нещо, монах, какво плащате и на кого, каква е тарифата? Такъв... Не, че се интересувам. Нямам такъв профил. Да, нямате такъв профил, колкото няма това видео. Благодаря ти. Да, сгрешил съм. Но за това се разкаивам и прося прошка от всички. Ще напуснете ли църквата? Не бих. Тоест, ще продължите да правите секс мъже? А, ще спрете? Да. Ние имаме снимки от вашето замонашване, вашето постригване. Да. Не, цели срамо, какво бихте казали на тия хора? Е, сега в момента излиза снимката ви от тога. Прошка. Да. Да не стане след няколко месеца пак да дойдем с друго видео. След като вече сте обещали, сте се извинили на Светия Синод. Абсолютно, няма да дам повод. Добре. Е, скъби приятели, това съм аз, Бой Ваклинов. О, Боже. Видя ли за 3 минути монах Филарет излага два пъти, че се и прекръсти човека. Явно няма никакъв страх от Бога. Оф, нищо. Ще поиска прошка малинко и ще започне на чисто. За пореден път заявяваме, че църквата не трябва да проявява търпимост към подобни божи служители, които въпреки, че са облечени в расо, не зачитат църковните канони. Това води единствено до отблъскване на хората, които имат нужда да се опрат на вярата.